Какво ли вика, батко? Айде. Ивче? Ни баба. Къде е баба, мама? Ивче, виж. Ага. Дай на баба кърченци. Мамо, гледай го как се поглежда. Така. Хубаво кратко детенце на баба, бе. Хубаво златно кърченце, бе. Кажи, мама, нещо. Усмихна. Усмивка, гледай го. Айде една хубава усмивка, мама. Айде, усмихни се, виж тук. Какво става там? Виж, мама, какво прави. Мама? Усмихни се на мама. Дай ръчичките на баба да ставаме пак. Айде, гледай го. Мъка.